начина по който са финансирани проектите. И естествено на последно, но не на без значение, доставката на артистичния директор на фондацията си Светлана Калинкова. Нещо, което е много важно и ние научихме така с голямо притеснение, с голямо учудване, прозвучани почти абсурдно на последната сесия, когато се отвори бюджета, за да гласуваме едни минимални средства, които са за младежки дейности, още казвам, размер на 200 000 лева. Изведнъж беше предложено 1 милион от средствата, които са за Тютюнев град, да бъдат пренасочени за площад Централен. И понеже много сме обвинявани, конкретно аз, че политизирам въпрос, че не мисля за фондацията, върви срещу нея, се опитах да задам въпроса, не върви ли община Пловдив срещу фондацията, Европейска столица на културата. Лишавайки този голям проект, който е част от апликационната книга, това, което винаги ни се изтъква, да бъдат тези средства премахнати и пренасочени за вече за пореден път, за печално известния с строителството и с отпускането на средства по щат Централен. Затова днес е тук и Александър Сиди, на който ние ще възложим, защото администрацията ми отговори, че тези пари ще се изгубят, при тях има срок, които са отпуснати от държавата, той да отправи съответните питания към държавата и съответните институции, за да видим първо дали е възможно да се спасат и да бъдат за Тютюнев град. И второ, дали да видим администрацията си е свършила до края работа, дали е влезла